Здравейте, приятели! Лео in the City с... Дева. Дева, твоята пратъка как се казва, че не иска да говори? Памела. Така ли се казваш? Да. Каза ли го вече? Виж, вече минава. Как се казва? Чупи си гипса, нали така се казва? Добре. На колко години сте? На 15. Ти? 19. Така, виж как се, обаче сте най-добре приятелките, така ли? Не, първи братовчет. Така, това. Как е, роднини по принцип, как са сложени роднини? Ако тя първата братовчетка, означава, че... Мама и сестра. Къде са? Във Враца. Не е верно. Гледай по-добре. Какво? Майтап се прави, разбира се. Добре, какво правите тук? Учите спорта, нещо? Спортувам. Браво, какво? Народни танци. А ти? Аз уча Уча какво? публична администрация. Така, виждате как минавам вече на сериозно и как се вижда много така. Продължаваш да спортуваш, че много е важно и продължаваш да учиш. Добре, трябва да избираме на песен, сега най-труден момент е и кой искате да поздравите, защото сигурно съм, че ти имаш гадже. Знам го, защото той е... Виж там? Не е верно, разбира се пак. Как се казва той? Светослав. Ще го поздравяваме, нали? А ти гадже имаш ли? Не. Така, че може да казваме, че ти търси гадже, така ли? Не. Сега първо трябва да танцуваш, след това ще търсим гадже. Какво песени и кой поздравявате? Всички приятели на... Коя песен? Теб си избрах, пожелах. Да. Харесва и тази песен, нали? Да. Добре, на всички приятели, имаш някой, кой лично искаш или не? Не. Добре, всички приятели и Враца, нали така? Айде, Враца!